В момента ще снимам с моя брата на Мума 2. Кажи здрасти, бе. Здрасти, хора. Така, хора, чакайте само да го такова му увелича малко, че... Така. Това е моя инвентар. Не е някакъв впечатляващ. Чакаме да видим. То май се спектейтва. Не се спектейтва. Реших да играя тази игра, защото хелоуински апдейт дойде. А Мума 2, ако знаете от кога не съм играл. И аз. Просто си нямате на представа. Ще направим тук една-две игри и ще спреме. Айде ще играем Биолап. Както виждате, аз съм с ножа Ice-Wing. Аз съм с Candy Coral. Де си с телевизора, че се чува. Добре, извинете хора, ако... И невиден сме. Сега съм невиден, моя брат не го знам. О, what? Това е много променено. Извинете хора, ако съм ви нервирал, знаете, аз съм папа. Те мисля, че сега, да, бомбони ще спалват, че, нали... Аз съм си взел от Battle Pass фри нещо, ама... Не, ама не знам, сак, че това е като това. Това е като... Летния апдейт, да. И не съм впечатлен много. Хора, аз още чак в началото на лятото имам 944 пари и вече цяло лято, плюс още от сега не съм ги махнал. Защото не добавят никакви пари. Той не види. Той си купил админ команда. Хора, има хакер в сервера. Какво? То чакай, той в лятото имаше хакери. Те заради бомбоните си пускат хакове. В лятото заради това, някакви там неща си пускаха. Те сега аз видях крайния пистолет, ако трябва да съм честен, Сънсет, ама кефеше повече от този пистолет, дете сега. О, верно. Сънсета беше много по-як. Да, хакер. Не, добавили се за Никола. Да, хора, има хакер, не се чудете. Първо, добре, базата. Аз останах без нищо. Да, те даже има двама, едната лети. Нов мап има, някакъв вампир касъл. То сме го играли миналата година. Дайте вампир касъл. Влезнаха някакви елитата. Чакай да ги видим. Тая първата има чроми колкото щеш. Деси тая първата има чроми колко искаш. Има 3. Още са. Не вина. То ли мап? Не знам. Очаквайте то сега да ни изколи пак в първата секунда. Даже са и 3 хакери, талети. Другия летеше. 3 хакери са. Защо само си пускате хакове? Остави ги. Честно. Стига вика, бе. Стига вика. Знам, че са досадни, че си пускат хакове, ама нищо не казвам. Аз ще пусна хакове и ще видиш какво ще стане. И с то мап няма ли някакви тайни места, мраля? Има тайно място сега. Хора, изчакайте. Аз Мума 2, едно лято 2023 беше 2022 с покахме ние двамата да играеме. Да. Заплахаме нека все едно с една усмивка, където виси не мога да се такова. Нека. Мисля, той е се едно препариран някакъв такъв.
Ега ти описанието ви къде ще препарирам. Той верно си е някакъв така препариран се едно, че. То макс са 40 бомбони ли е? Сигурно. Че аз съм на 35 бомбона, хора. Хора! Да, спечелих. Ох. Да, ще заиграем ли още една? Ще правим. Айде. Вие отивайте да гласувате, аз искам Деси да ти видя инвентара. Че май ти дадох някои ножки, деца си мои. Окей. Абе, Спейса ти го дадох, Тайгър ти го дадох. Абе, дадох ти там един кенди корн, патлак. Има пак тая. Пак половенето да кърмиш зомбите и всички гласуваха за него. О, ние ли зомбите? Мале хора, ако ме питате цяло лято, играх Мъма 2 юни месец. След това тая игра не съм ги включвал. Аз съм сървайвър. А аз то Сани ще го еба от букука. Стига псова! То Сани, брат, как може да се така игра? Заклаха, ама вече съм зомби. Бате, Дръсете на мъгър ми, това съм аз. Няма да те ходя. Заклаха ми мене. бате. Хора, честно да ви кажа, 223 беше, играхме с моят приятел Мума 2 цел след обед. Толкова много сме играли. Хора, след обяда Направо спухахме от игра. играем. Знаете ли колко игра беше? След помних ли вечерта, вечертите как ги играехме? Да. Хора, мисля днеска да има още едно видео, освен ако не стане горе-долу нещо и не реша да правя нещо друго. Решил съм да снимам на станда в една игра, ако ги не знаете, ще ги видите днеска. Като CSGO мобилната версия има и за компютъра, но ви трябва емулатор. Едно приложение да... да. И точно ще видим, ако имам времето, ще видя да снимам. Днеска 2 клипа за деня. Тъй че... пак ли то мап, аз съм Survivor. Но бате стига как мога бе, брат. Шеф, крапър када. Аз съм зомби! Райното старин. Взех райното. Няма да те колям тебе! Кой ма грамна от вас двамата? Райното старин. Взех си райното старин. Стигам стилва, това бе. Та хора, пишете дали искате подобни видеа. Тази игра е много забавна за YouTube. Мама 2 е яка само когато има апдейти. Стандафер и добавиха коледен апдейт. И мисля за Коледа, когато ми заредат жълтици, когато си зареда, мисля да снимам и да покажа как си купувам едни скинове. Защото съм си избрал един скин на Акато, на Емката, на другата Емка и на Дигъла. Съм избрала едни много яки скинове, ще си ги купа. Аз ще го снимам тогава, не бой се. Освен ако не стане нещо и нямам времето, ако ще се извина. Да знаете, ще направя лек шорт и ще се извина. Да знаете. Да не се чуете после защо няма клип. Да. Къде е той последен, бе? Той последен е, колко са останали. Аз си събрах макс бомбони. Ма къде е то?
Къде е то, бе? Ес, то Сами е много добър, брат. Това път беше добър Сами към мене. Сами, мерси. Бъди се така Хора, мисля да направя последна игра и да таковаме. И да спреме. В смисъл за сега с този клип. Таковам. Ще видим след обеда пак да снимаме на стандарт обаче. Нека видим маповете. За колко пари ще искам. Да, пак ще гласуват за зомбите. Пак Дайте зомби тук за последно. Няма да игра да пише инфо нещо си. Или може би пише с... Yes, бебра. Няма да играем с зомби, ми живи и здрави. Бегай. Ох. Хората електрик знаят, не знам какво прави. Ми невинен за последна игра, невинен. Хипермощен съм. Добре, Сами тук ма пощади. Като гледа, че всички ми крадат неща. Къде са ми емотовата? Защо не вече емотова? Вижте, има енелота, ще ни отвлича тя. Кой ли е мърдъра? Чувам да гърмат. Какво правиш тук, бе? Какво правиш тук, бе? Правиш тук, бе? Така хора спечелихме. Хора, айде долу, после ще бъде вечерта клипа на стандър. Чао от мене и от приятеля ми. Чао, хора! Абонирайте се и оставете лайк. Чао. Брат!